Добър ден на нашите зрители в Blitz TV. Днес нашия събеседник е достатъчно известно име. Дал много на футбол на България. Спарух Никодимов. Шампион и пак шампион и като футболист, и като треньор. Направил не едно и две златни поколения в червено. Ще проведем едно малко по-различно интервю, защото много неща се знаят за него, но и много не се знаят. Но нека започнем първо от по-актуалните неща, които се случват около любима клуб. Господин Никодимов, здравейте! Здравейте! Настъпи ли моментът, в който ЦСКА ще погледне към шампионската титла? Това е въпросът, с който ви посрещаме. Да, той не е настъпил, но той постоянно си този момент си го има, защото ЦСКА винаги е гледал към върха. Само, че сега вече имаме по-реални шансове да мислиме и да мечтаеме за титлата, тъй като вече отбора се сработи, направи се селекция, нали, която така отговаря на името на ЦСКА или се доближава до това, което искаме, но имат голям шанс тази година, нали, да зарадат своите привърженици и заради юбилея, който предстои, нали, пролета, 70 годишната на ЦСКА. Така че всички предпоставки са на лице. По-важното, има ли отбор ЦСКА, с който да се справи с Лудогорец? Вашето мнение? Мисля, че вече тези две победи, които извоюват ЦСКА в последните два матча, показват, че или почти сме се изравнили, в някои неща ги превишаваме, възхождаме в някои, те все още, нали, особено в тази сработеност на техния отбор, защото те играят доста години заедно. Те трудно подменят отбора. Да, но ние мисля, че имаме така няколко индивидуалисти, които могат да наклонят везните в наша посока. Четох едно ваше старе интервю, така казахте на футболистите да не се сърдите, ако ги критикувате, защото е било градивна критика. И един от тях май ви послуша, става дума за Кирил Десподов. Вашето мнение? Не знам дали ме послушал, може би треньорите са ме послушали, че го свалиха малко на земята, защото нормално е по някой път млади момчета, нали, като успеят така и да се дигнат във въздуха малко и да мислят, че са стигнали в рея, където се казва. Но от време на време затова е ролята на треньора, на ръководство, да го сложат на земята, нали, да погледа малко отстрани, да види, че може и без него. И ако е умен човека, ще си вземе забележка от тези неща. Но пък той, пак за него, извинете, че прекъсвам, сякаш наистина се преобрази, вкара важен гол за купата, играе не лошо. Неговите качества са неоспорими. Той е един от най-големите таланти в момента, нали, от младите футболисти. И ще бъде жалко да си пропилее тези възможности, защото той може да отиде много нагоре. Другото име, което вълнува, макар и на чужденец, феновете на ЦСКА, това на Фернандо Каранга. Много се говори за него. Правилно ли постъпва клуба, ако не го продава сега зимата? Вероятно има оферти, не знаем дали е така, но вашето мнение с оглед на амбицията за титлата? Ако има амбиции за титлата, естествено, че не би трябвало да го продават, но сега ако дойде някое невероятно предложение за него да е много изгодно за клуба, и с тези пари да се закупат други футболисти или друг, нали, който да отговаря на неговото ниво горе-долу, просто може да стане и тази промяна. Предстоят 5 мача с Левски. Това винаги така е малко по-различно и винаги има някакво напрежение около тези мачове. И те могат да изстрелят един или други отбор, знаете, едно спечелено дерби винаги изстрелва един или други отбор на друго измерение. Кой е по-подготвен, въпреки че сме още в началото на зимната подготовка? Не става въпрос за подготовка. Аз предполагам, че двата отбора ще се подготвят добре физически и тактически, предполагам. Тук става въпрос за качеството на играчите. В момента ЦСКА мисля, че като единици, така даже и като
колектив превъзхожда Левски. Стига играчите са в добро психическо здраве в тези мачове, защото психиката обикновено играе най-важната роля в тези мачове. Нали, имали сме примери, когато един отбор е бил много по-добър, по-напред от другия и другия е по-мобилизиран и печели мача. Така че това е също и между публиките, които това са двете публики, които създават най-добрата установка за мачове в България. Така че това са фактори, които могат да повлияят на футболистите. Вероятно следите в Левски какво се случва. Техните пък фенове обвиняват Делио Роси за по-дефанзивна игра, знаете, италиански стил. Имат ли право да го правят? Резултатите ли са най-важни? Ние в България бързаме. Дойде треньора и веднага трябва... Той не играе. Треньора не играе. Играят играчите. Нали, ако някои не са научени нали, правилно, защото в много случаи аз съм попавал също играчи, нали, които от други клубове в ЦСКА и виждаш, че те не могат да изпълняват някои задачи, които ти искаш да им поставиш. Така че не трябва да му казваш да скача 2 метра, примерно ако не може да скочи 1,80. Така че не е само треньора виновен за тези неща. Тя е така бъркотия в клуба, както беше и в ЦСКА толкова години, че само това докато се оправи, треньора не е някакво чуждо тяло, той е вътре в тази каша. Така че полека-лека трябва да се изплува. Трябва да му се даде възможност на човека да си работи спокойно, да покаже какво може. И за мен, когато се слага един треньор, трябва да му се даде възможност поне 2 години, 3, нали, да работи с този клуб. След като веднъж си решил, че ще му гласуваш доверие, ми гласувам му там 2-3 години и ако се види, че тогава не става, не става. Нали, още на втория-третия месец почваме интригите, защото знам как стават някои неща. Нали. Някой от старите футболисти е обиден, пускат тук слухове, там слухове, абе това не става. Не така стават нещата, фалшиви. ЦСКА беше същото, като говорихте за... Също и той даме много години беше, да, така. Беше същото и в началото на този сезон, заговори се за смяна на Ставен Белчев още юли месец. Еми, ние още не сме го назначили и го уволняваме. Така е. Това не е хубаво, нали, защото така, да се каже, специалисти в кавички, нали, дават най-различни мнения и едва ли не веднага се публикува в преса. И пресата малко пресилва нещата в някои неща. И като се натрупат така негативи в по-голямо количество и треньора е готов. Какво смятате за това разделение между ЦСКА и ЦСКА 1948? Публиката се раздели като че ли вие имате ли... Не, аз не мисля, че чак толкова голямо разделение има, колкото се пише, защото ЦСКА 1948 ходят по 20-30-50 души. Така че това не може да е разделение. Това... Обикновено са близки и роднини на тези момчета, които играят там. А има ли някакви... По принцип, да, извинайте, по принцип не само от ЦСКА, въпреки че ЦСКА има, може би, най-много публика ходи, има отлив и от другите мача. Виждате на Левски, ами да не говорим за Лудогорец, шампион на България, не може да си напълни стадиона. Трябва да ги пускат и да им дават по някой лев, за да отидат на мача. Има отлив в това и пък и живота стана малко по-тежък. Не може всеки да си позволи примерно 10, 15 или 20 лева или чета тук сега по 300 лева билети, VIP билети нали, в такива зони. И той, за да си купи там билет, той може да си купи една-две бутилки вино и вкъщи си гледа спокойно мача. А вие ходите ли сега по-често на мачове или по-рядко на армията? Не, по-рядко ходя. По-рядко ходя сега. Имам си други занимания. Това е, че не стоя в София. Аз сега ме хваща тук за 3-4 дена съм. По принцип в провинцията са да повече. Така че постоянно да пътуваш на мачове, да идваш
Искам да ви върна към един неприятен за вас матч от миналото. Началото на 80-те ЦСКА беше хегемон не само в България, но и в Европа. Защо обаче през юни 82-та загубихте финал от Левски за купата? Имало ли е бойкот тогава, както се пишеше в години след това срещу вас? Ами може и да е имало сега. Сега е да се връщаме назад и да не се връщаме. Сигурно е имало недоволни и от мен. Аз, като съм бил тренер, имал успехи. Не си мисля, че всички трябва да ме обичат и че всичко е било по мед и масло. Нали, но тогава имахме търкане с ръководството, още от преди това. И имаше едно напрежение между нас и между ръководството. То неминуемо се предава и на играчите. Сега дали е имало, дали не е имало, аз не искам да се връщам на това нещо. Което е било, било, всичко е зад гърба ми. Винаги не се връщам. Даже не съм от хората, които често си гледат снимките или да си закачвам по стените снимки от миналото. Били сте треньор на доста звезди в ЦСКА. Кой е бил най-скромният от тях? И кой според вас най-много ви опонирал, ако е имал такъв, естествено? За опониране. Винаги аз съм казал на самите футболисти, че винаги съм готов да ги слушам, да разговарям с тях. Спорил съм с някой. Нали? Но в крайна сметка съм имал такива изисквания, нали? Особено от тактическа гледна точка. Винаги всеки да бъде дисциплиниран и да си изпълнява това, което трябва. Ако не, тогава последствия си за него. Аз съм им ги казвал тези неща. За скромност. Имало и много скромни футболисти, имало някои по-наперени такива, но не е имало наглеци някои, които, нали, да съм имал много проблеми с тях. Имало и такива проблеми, някои са позакъснявали някъде, нали, ама това е нормално, защото аз съм бил млад и аз съм го правил. Нали, няма какво да се правим на светци. Това си е нормално, когато си млад човек, някъде да кръшнеш малко да пари за бой. Може ли да кажете, интересно ми е, част от най-добрите чужденци играли в ЦСКА. Те са сравнително 90-те години насам, защото тогава... Аз мога да кажа те при мен, които са играли, защото сега другите... Нали, имаш тук Мораеш, нали, Хидует, трима-четирима, които при Стойчо, при други са играли. При мен един от най-добрите беше Гай, който играше. Този Редин също беше добър футболист, който той може би беше първият чужденец тук в ЦСКА, заедно с Шошен Пимиенто. Но той беше по-млад, по-неопитен, докато Редин беше национал и беше добър футболист, но излизаше твърдо скъп на клуба и нямаше смисъл да продължиме с него. Защото идваха много такива напрегнати времена и беше трудно. Зет ви волейболният треньор Сашо Попов, за тези, които малцина не знаят, но все пак продължава да се справи да държи ЦСКА жив. Много пъти ми е казал, че битката му винаги е била честна. Явно има и такива хора още. Да, ми той изплатиха дългове, нали, от предишния собственик, където имаха да плащат и към НАП, и други данъци там, и с мъки, с продажба на играчи, нали, той се справяше, момчето. Къде се казва, беше на ръба за семейството му, но там в работа всичко беше окей. Okay. Той винаги е казвал, че за него е много лесно да карали се десетки пъти да фалира клуба и да започне от нулата, но той успя и се справи с тази различни инициативи. Да. Еми, те за това го уважават играчите, нали, и публиката виждат, че работи честно и че работи в Селдане за ЦСКА, защото той от дете е в ЦСКА. Моите дъщери също са от деца в ЦСКА. Така че може да се каже, че цялата фамилия е ЦСКА-рска, така че той няма и аз няма право да ги излагаме. Един шеговит въпрос, за това ли го одобрихте за семейството, защото е ЦСКА? Никой не ме е питал мене. Те владите не питат много. Но аз ги познаеш, защото те бяха с ученици с дъщеря ми, така че
Нямаше никакви изненади. Кои са най-добрите ви приятели от футбола, с които пазите и до днес връзка и контакти? Ами с много, не са един и двама. А и покрай футбола имам, освен с тези футболисти, които съм играл, за съжаление някои от тях починаха, като Кольо Цанев, който беше един от добрите ми приятели. А иначе Марашлиев, Йорданов, с Пената сме си приятели, нещо, че непрекъснато се опитват да ни противопоставят. Ние сме си приятели, виждаме се, говориме се, няма никакви проблеми между нас. Колю Велков, дали от футболистите аз си останах приятел с тях, и Спана Марков, и Дживизов, и Колю Велков, и кой ли не, дали, Джони Велинов, не съм имал проблеми, за това, че някой път съм им се скарал по време на работа, това си е съвсем нормално в нещата, но щом още контактуваме и се поздравяваме и се виждаме, нали, се разговаряме, значи няма нищо. Господин Кодилов, какво никога няма да простите? Има ли такова нещо, което не може да простите? Не, аз много пъти прощавам и съм прощавал на хора. Ядно отначало, прямо от някои глупости, ако някой е направил, но след това го събравяме. Имаше моменти, нали, за националния отбор, когато са ме спрягали, попречиха някои хора, но всичко съм загърбил и съм им простил. А в личен план, в смисъл лъжа или нещо да ви така да... Е, мраза да ме лъжат. Мраза да ме лъжат. Аз не лъжа. Даже съм наивен в много моменти. Особено. Нали, нека тия търговски сделки хич не ме бива. Евентуално, нали... Какви страхове имате? Съм лъгари в някакъв момент. Страхове. Страхове лични нямам. Страх ме, нали, да не стане нещо със семейството, с деца, с внуци. Това ме интересува повече. Нали. Другото, някакво се страхувам. Аз по-голямата част от живота съм си е изживял. Живота ми е бил доста шарен и напрегнат. Нали, не може да се оплача от това. Затова я се оттеглих от футбола така малко и по-спокойно да поживея, да видя и другите хора как живеят. Кажете вашия топ 3 на най-добрите треньори. Къде в света или? Да, примерно, ако сте се възхищавал на някой, от който сте се учили. Какво да ви кажа се, аз с другите не съм имал много контакти, тук е българските треньори. Първият тренер, който ми е бил в септември, Сергей Йоцев, Бог да го прости, той човек знаеше и най-малкото футболище в България къде се намира и кой е. И ги е следял непрекъснато. Нали? Така и аз попаднах в негово полезрение, въпреки че аз доста късно започнах да тренирам организирано. Бях почти 15-16 годишен. Днеска такива не ги взимат като мен, но тогава имаше квартални футболни отбори, мъжки, нали, и имаше първенство и аз участвах в отбора на Сава Михайлов, там до западния парк, Гевгелийски квартал. И имаха отбор и аз играех в този отбор и оттам вече слуха, нали, че аз играех тогава нападател и вкарвах доста голове. И така стана, че Сергей Йоцев ме откри за големия футбол. Нали, после Урманджиев, от него съм научил много неща. И от всеки тренер взимаш по нещо. Нали. От едни взимаш как не трябва да работиш, от други как трябва да го правиш. Нали, може би най-много така тренерската ми кариера повлия. Направих един стаж в Италия и там вече се промениха много неща, защото видях как работят хората на високи обороти, на изобщо на друго ниво. Беше работата тренерската и това корено ме промени. Нали, и след това вече имах много информация, снабдих се с много литература и от Италия, и от Франция. Дъщеря ми там играеше волейбол и непрекъснато ми
носеше най-новите такива материали. И не съм. Тя тренерската работа е сложна за това, защото не можеш да попиеш нещо и да го прекопираш, както се казва, да го приложиш веднага в практиката. Трябва просто да го пречупиш през нашите възможности. Зависи колко ти е подготвен отбора, нали, дали са готови тези играчи да правят нещо. Не, тя е... Трябва си анализ за тази работа. А защо български треньор да успя в Западна Европа? Вие като доаен в тази професия. Сърби, румънци, успяха... Ами, защото си пречим един на друг. Некой, ако стана въпрос, веднага пет души ще направят доноси за това нещо. Така че... А не е защото нямат качество, нали? Не, не. Не е за това. Просто ние сме си... Аз съм контактувал с сръбски треньори в чужбина, нали? Те като кажат за някой, той винаги е велик. Нали? Най-великият. Той е... Ние като кажем, примерно Пенев или Никодимов или някой, ще кажа, бе, не са, той е, ама не става за тази работа. Е, така сме, просто племето си не е такова. Каквито сме, такива сме сега, какво да направим. Колко години изкарахте в семейната академия вече? Е, много, над 50 са вече. Аз млад съм женех. Аз бях на 20 и половина, жена ми на 19 и половина. Как се запознахте? Ами ние бяхме съученици, в принцип. И след 8-9 клас бяхме съученици и се познаехме оттам. И така полека-лека стана работа. С какво искате да се занимават внучките ви? Ами аз и да искам, да не искам. Те и двете имат хубави фигури за спортистки, но не ги влече спорта. Голямата вече, даже след няколко дена ще навърши 20 години, тя записа право в Софийския университет, така че нейният път е ясен. Малката е още малка, на 12 години, и тя си учи, няма така влечение към спорта. Сигурно, като са гледали баща и майка им, нали, как усъстват преди особено голямата, защото малката не ги помня като спортисти. И още тогава, нали, казваш, аз няма се занимавам с спорт. Така че... И последно, какво искате да си пожелаете за начало на годината, все още сме в началото, и за вас, и за семейството ви, пък и за феновете? И сега за мен какво, освен здраве, което е най-ценното за мен, е друго какво да... Някои си пожелават пари, някои други неща, но пари да имаш колкото да съществуваш, да си живееш горе-долу нормално, не да съществуваш, нали, защото някой се наръбва, къде се казва. Иначе всичко вече гледаме за по-младите, за децата, за внуците, нали, за тях да се случат по-добри неща, защото пред тях е бъдещето. А не и колко и да се напъваме, вече няма накъде по-високо да отидаме. Аз и затова и когато, нали, свърших с ЦСКА първия път, като ме освободиха на 29 години и нещо, поради това, че имахме там с предскоене с треньори, с ръководство, както и да е. И нали, отирах в Сливен да играя. И отбора беше добър, добре се представяхме, нали, даже почти всички софийски отбори ги победихме, само кой беше Левски, май и Равен завършихме там в Сливен. И независимо, че беше много добър отбор, аз можеше да играя там още 3-4-5 години, ако исках. Но съзнах, че не е същото. Нали, това, което съм постигнал в ЦСКА, никой няма да го постигна по-нататък като футболист. Така се бях ориентирал към тренерската професия и реших да стана тренер. И така се оказах и най-младият тренер на ЦСКА. А работи ли ви се сега още? Ами... Или в последните години работеше ли ви се? Не. Отказах се просто, защото самата обстановка и обстановката, в която работих последните 15-те на години, просто в някои моменти бях отвратен от обстановката, която се състава в един отбор. Нали,
не само в ЦСКА и в други отбори, където съм работил, тут непрекъснато да те лъжат. Мен хубаво, излагали са ме, нали? Става просто не плащаха на играчите. Аз какво да ги правя? Идвате вие при мене или колегата, вика ми няма какво да ям. Какво да го правя? Особено чужденците. Как да го мотивираш? Как да го задържиш? Те само за мотивиране. То ти става жал за човека, защото аз съм имал случай, нали, в Металург, като бях, имаше едно момче Васко Киров и вика ми, бъд паро, как да играя? Аз вика, няма една стотинка да си купа нещо. Ако намеря една ябълка, хапна, вика и си легна в 7 часа, за да ми стържи корема и съм гладен. Как да работиш? Какво да му кажеш? За тактика ли да работиш? За психика ли? За какво? А много такива случаи имало. Особено пък чужденците и в Стара Загора с месеци не се плаща. И то не само с месеци, по половин година не се плаща. И ти искаш да го мотивираш да играе. Как да стане? Аз винаги съм им казал и на собствене, не се изхвърляте, давайте по-малко, ама ги давайте редовно. Нали, това е най-важното. А който има съвест, който обича футбола, той ще си прецени дали да остане в Стара Загора, в Левски или в ЦСКА. Нали, това си е вече личен избор. Но обстановката беше трагична за нашия футбол. Той затова, виждате, няма някакви успехи. И плюс, ако поставяме и това как се ръководи българския футбол, и кашата е забъркана, няма грешка. И наистина финално, искам за националния отбор да ви питам, победихме Швеция, което не беше отдавна се случвало. Е, победихме ги, ама за какво ги победихме? За нещо. Ние трябва да побеждаваме в важни матчове. Нали, важно е, хубаво е, че победихме Швеция, хубаво е, че победихме Холандия. Нали. Въпреки че това не са те отбори, които отговарят на името Холандия или на Швеция. В момента и техната класа не е кой знае каква. Но и нашата класа е още по-ниска от това, което беше преди години. Нали, като класиране, като самочувствие за българите не се направи много. Не се направи. Направиха се някакви реформи тук с тези първенства, които го организираха, но това е малко. Не, хората нямат бази, няма нищо. Тук направихме една национална база, ама колко пъти ще играят там националите? На другите отбори къде ще играят? Нали, трябват хубави терени, трябва екипировки, условия да създадеш. Не може ти да мъчиш някой, който е босяк, къде се казва в футбола, цяла година тренира при лоши условия едно друго и да искаш да отиде после да бие големите отбори в националния отбор. Okay. Трябва всичко стъпка по стъпка да се скачиш. Ние затова на времето ЦСКА, нали, според мен, и аз на това съм държал и като тренер, и преди като играч съм го запомнил, че сме участвали в такива големи турнири, приятелски матчове. Нали, някъде са ни били, някъде сме били, обаче ти виждаш, че те не са кой знае колко по-добри от тебе и от това добиваш самочувствие, което е едно от важните неща, когато изгледнеш срещу тях. Иначе, ти като изгледнеш смачкан още преди матча и си готов. Да. И затова сме имали самочувствие, играли сме като равни с големи футболисти, и то те ни от най-големите. Знаеш и Кройф, и кой ли не, и Бекенбауер, срещу всички съм играл. Сега, то се вижда, че са супер футболисти, но къде се казва, ние не сме били на техното ниво, поне сме се старали да се доближиме. Докато сега сякаш пропаста са... Пропаста е голяма. Стей, то... Защото ако как ти сега е могъл да отстрани Нотингам и Ливърпул в миналото, сега... Да, сега е абсурдно. Абсурдно е и... Лошото е, че малко българи играят в нашото първенство. Малко. Школите, нали, сега не ги знам как работят. Нямам така поглед, но преди години аз знам как са работили. Това имаше интернат, имаше Пловдив, Благоевград в София. Къде ли не имаше интернати и тези, там горе-долу се държеше на дисциплината, под час се почиваше, под час се учи, нали, тренира се.
всичко си беше подредено. Тези деца, нали, ги хранеха, на време си лягаха, режим пазеха, нали, всичко е подредено. Защото младият човек, както свикне, нали, в най-ранните години, той така ще си кара и до края. Свикне ли на хубаво живота? Да, ще свикне да кръшка. Това днеска може, утре може. И то става постоянно. Така, много примери, нали, талантливи футболисти са приключили рано заради тези неща. Добре, благодаря ти.